Добър вечер! Това е прогнозата за времето на ТВ7. Утре у нас с вятър от север-северо-исток в страната ще нахлува студен въздух. Преди обед облачността ще е значителна с превалявания от сняг или от дъжд, който ще преминава в сняг. По-обилни, но краткотрайни снеговалежи ще има в предбалкана и по северните склонове на планините. След обяд валежите ще спират и облаците ще се разкъсват. Максималните температури утре ще са от 0 плюс 2 градуса в северо-источна България до 8-9 градуса в югозападна. Над планините утре времето ще е облачно и ще превалява сняг. Ще е ветровито, особено по високите части. Там ще духат силни северни ветрове, които ще предизвикват навявания. Температурите ще се понижават и следобедните ще са по-ниски от сутрешните. Времето у нас в сряда ще е предимно слънчево, ще духа студен северен вятър, който временно ще отслабне. Към края на деня от северо-исток ще започне ново заоблачаване. В четвъртък и в петък над Западна България времето ще е слънчево с повишаващи се дневни температури. Над централните и над източните райони обаче ще е облачно и ветровито с превалявания предимно от сняг. В събота утрото ще е студено и мъгливо. През деня видимостта обаче ще се подобри и ще имаме предимно слънчево време. Ще започне даже и затопляне. Такава е прогнозата за времето. Сега останете с ТВ7, защото следват кратките новини с Петя Стефанова. Аз ви желая хубава вечер!